да не ми разваляш видеото, брат. Мисъл, не е за да изкара нещо. Еба ти бурята! Еба ти бурята, брат! Майко! Майко, йо! Еба ти бурята! 4 юли. Ден на независимостта на Америка. Защо имам чувство, че все едно е нова година, брат? Направо е супер ганто. Тук има още един човек, който снима, ето е Джоузи. Happy 4th of July! Happy 4th of July, baby! Happy 4th of July, bitch! Bitch, what the fuck? That was for the YouTube. Yeah, we're over. I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell you We don't care. Jerry. И общо взето, сега тръгваме от West Glacier. И... Абе, сега ще гледате много готин трип от West Glacier, Монтана до Канада. Отиваме да видим Канада за първи път как ще е, какви ще са впечатленията ни. Днеска е 35 градуса и е топличко. След работа взех си едно душче. Пак ми е топло, брат. Сега ще видим как ще е. И аз си чакам тук, защото съм една пасажир принцес, разбираш ли. И да, и скоро май пак трябва да ходя да се постригвам. Аз май в тия видеа само ви казвам как трябва да ходя да се постригвам. What? Мамка му. Мамка му? Мамка му, Илия. Ние спряхме на бензиностанция, за да мога да пуша. Не пушете на бензиностанции, защото е вредно. И да хапнем нещо, защото съм много гладен. Не съм ял нищо цял ден. Ама пък времето е 35 градуса. That was bussin'. That was bussin'. Yeah. On my mama, on God. В България не знам дали имаме този сос или не знам какво е това. Просто е уникално sweet relish. It's really good. Но като си хапва, виж какво бебче имам тук. Дали няма да станат ебати яките снимки. Оле, човек, много е топло. Много е топло, направо ужас. Say hi to Bobo! Hi, Bobo. Къде ли е, чивая? Money in the grave. I miss you, bro. I love you. That song is for you. Money in the grave. Money in the grave.
leaving United States. We are in Canada. Yeah, fuck yeah, Canada, we are coming. И ето паспортчето. И сега ще покажа. Минахме, ама моята приятелка, понеже е много добър лъжец, сега каза, че има пепър спрей в чантата и сега в момента отиде да описва. Защо е, защо го използва и прочее. И сега чакаме, ето колата там. И вече съм в Канада. Мале. Бритиш Колумбия. We will see. Като цяло очаквах да е много по-студено, ама пък е доста топло. Днеска е супер якия ден. И разбрах вчера от едни румънци, които живеят в Канада, че от миналия петък до другия петък имат някакъв 10 дена celebration, някакви партита, безплатни неща и оцелваме бати якото време за почивка. Като цяло. Just subscribe for my channel. Junk food about that. Супер гладен съм, човек. Това е Макдоналдс в Канада. И сега мога да ти покажа менюто. Тук има всяки неща. Има бургери. Има chicken fish. Аз си взех рапче. Това изглежда много яко. Creamy avocado ranch crab with crispy chicken. И да, има много яки напитки като цяло. Си взеха това разбиране, pomegranate fruit, splash. За 30 лева, 14 долара и нещо. Това е малина и нар. Това са някакви пъжени картофи с някакъв сос. И това е моцарела. Ама давам му, не знам, 5 от 10. Това още не съм го пробвал по цяло. Как изглежда? What? Това е авокадото. That was the avocado. What the fuck? Кошмара, черния кошмар. Сега ако паднем от моста, дали няма да е интересно?
Брат, това изглежда като направо България, ти казвам. Брат. Бай, направо идвам тук да живея, някакво остайма някакво. Ще полудея, пази майката, какъв живот живея. Вече пристигаме в стаята. Стаята е големичка. В смисъл, сега ще покажа. В смисъл, стаята и улеглото е огромно. Микроволнова. Абе, като за 600 лева за, да знам, за 2 дена. Бива. Има да видим кенефа, брат. О май гад. Добре, бе. Чистичко е. Ще полудея, пази майката, какъв живот живея. Та да, това беше първа част. Ако искаш да има втора част, последвай ме. Долу ще остава линк към социални мрежи и прочие. Абонирай се, цъкни камбанката, за да победиш този YouTube алгоритъм. Звуча като абсолютно всеки втори ютубър. Знам, че качвам рядко, но за да гледаш повече видеа, просто се абонирай, цъкни един коментар, удари един лайк. Дай някой долар. Мисля, че свърши това цялото нещо.